казвам се Александър Троплев и наскоро закупих имот в село Бистрица. Това е нашата къща отзад и съответно ме чака тежката задача да завърша този обект до преобразуването му в дом. Платформата Daibao намерих случайно в интернет при едно от поредните ми търсения на различни бригади за множеството ремонтни дейности, които ме предстояха. В случая ми трябваше човек, който да изпълни турбозолна мазилка и съответно намерих тази фирма, която в момента работи при мен. Оказа се, че те освен турбозол правят и много други неща и в последствие реших да им възложа и останалите неща по къщата като довършителни дейности. Как стигнах до Daibao и как изобщо започнах да търся в интернет хора, общо взето от лош опит. Къщата не стартира добре, имаше около няколко бригади, които изключително много се изложиха, оставиха си ръцете, потроших страшно много нерви с тях. Впоследствие реших да търся доказани фирми, които съответно имат и добър рейтинг. Трябваше ми точно такова нещо да видя, че хората са доказани и разбират това, което правят. А как става това? С рейтингова система. Написах в търсачката, имам нужда от група, която да извърши ремонтни дейности, свързани с турбозолна мазилка, и намерих вашата платформа, където много добре беше описано какви са точно дейностите. Имаше средна цена на ремонтните дейности, имаше ниски и високи цени, което помага да си свериш часовника и да видиш дали си актуален. Всичко се случи много бързо. В рамките на ден-два получих може би 3-4 оферти от различни фирми, от различни градове. Едно от хубавите и най-хубавите всъщност неща на платформата Daibao е, че предоставя рейтинг на строителите и изпълнителите на конкретното задание. По този начин аз успях да се ориентирам за това дали конкретната фирма е достатъчно опитна, дали има нужните компетенции, дали има доволни клиенти, които са преди мен. Съответно можеш да прочетеш коментари от доволни клиенти и това наистина подпомага на крайния клиент като мен да избере правилния човек и правилния екип. Платформата Daibao спестява време, спестява пари и улеснява живота на инвеститорите, какъвто съм аз в случая.